Bosch Siemens, свалени стара повредена помпа от Съдомиялна. Развива се първо болчето на самата стяга към маркуча. Откача се от гумения тампон. Изваждат се буксите. Тук е една за самия мотор и там две за нагревателя и за терморегулатора. И после с въртеливо движение се изважда самата помпа по часовниковата стрелка от единият маркуч и с надигане другият маркуч. Ела. Ела бе.